Дами и господа, добър ден, добре дошли на турнира Изгряващи звезди, открития турнир за Куба Варна 2017 година и Куба Кристал. Организатори Община Варна, Клуб по спортни танци Кристал и Българска федерация спортни танци. Уважаеми гости, нашите спонсори Лавена АД, Тралакарт БГ, Езиков център Лъч, Годзила Варна и градински център Дивайн Гарден. За мен е удоволствие да дам думата на господин Минко Христов, изпълнителен директор на Двореца на културата и спорта, за приветствие към участниците. Уважаеми официални лица, уважаеми организатори, уважаеми участници, уважаеми гости, за мен е изключително удоволствие да ви посрещна с добре дошли в Двореца на културата и спорта. Добре дошли в зала Конгресна, която в рамките на една година стана спортна арена, в която присъстваха повече от 20 състезатели, елитни състезатели от топ 100 на света. Състезатели, които са идоли на тези млади хора, които искат наистина да постигнат техните добри успехи. Разбира се, в основата и в контекста на Варна Европейска младежка столица, която работи не само за духовното и културно развитие на младото поколение, но пример за това е и спортен клуб Кристал в лицето на госпожа Диана Филипова, която работи и за спортното им израстване. Нека да има повече хора, такива, които да работят за спорт на Варна, защото Варна го заслужава. Заслужава своето развитие и своето място в спортната история, не само на България и на света. Доказахме го със своите изяви на нашите наистина трудливи състезатели и изпълнители. И затова нека днес всички вие, мили състезатели, покажете какво сте постигнали в тренировъчния процес. Направете го със желание, с хъс, с много настроение и разбира се, уважаемето жури да оцени най-достойните на добър час на открития турнир за Куба Варна. Госпожа Филипова, специално за вас моите лични благодарности. Благодаря ви. Уважаеми дами и господа, за днешният турнир са записани рекордният брой състезатели, 200 танцови двойки, 121 солови изпълнители, 7 формации и общо 550 състезатели. Дами и господа, имам удоволствието да приветствам госпожа Мила Цонева, представител на дирекция Младежки дейности и спорт, както и госпожа Десислава Панева, която е представител на Министерството на младежта и спорта и ще открие нашия турнир. Полове, така и на родителите. Откривам международен турнир Купа Варна за открит. Дами и господа, уважаеми състезатели, пожелавам ви успешен дансинг!